че сме летели с несъобразена скорост през черновите на покоя, през чувствените чернови, че сме се разразили като съкровище в стъблото, че съм ликувал. Как успях да победя безпокойното пътническо одеяло и свенливите продоволствия на мечтата, без разгулите на паметта? Зародиш и мъгла плуват над хартията, пушекът се сгъстява в хапчета и мехлеми. Една щипка тревожност разбива удобствата вкъщи. Защо точно тази игра? Надвих от разсеяност. Глупостта ми изцяло стъпи със съперника. И днес усещам истинския сблъсък другаде. Водата бавно върхлетява кедрите, поднася нежните железници към светлината. Червеният вагон с тъга оставя един прозрачен стол на место сянка. Не отминава. Влетяла като птиче, чувам, питала за своето дете. Звезди, лунички бдели по плещите й. Приказваше една туркиня. Влакът, голям, зелен конец с ръка е измервала. И там работница и прави чудеса. Ти знаеш майките. Харесва ми да тичам с теб. Помага. И с половиността да мислим за телата си. Да се натряскам с тишина и дишане. Най-дребните неща успокояваха. Сега си спомням бедния октомври. Усмихнат, тъжен, по-смутен от всякога. И пиша. На търбана си висне кръгла сянка. И златния и въздух се разтваря в масла целебни и негласни песни. Обичам те. Жена ми. Бъдещата ми жена. Върви след красотата на декември. Парчето борова гора сияе в нейното обятие. Морето ни обсажда. Празники. Гадая в очертанията на скута несигурните знаци, че едно дете е вече там. Напускам смесените чувства. В предсърдията, лявото и дясното, сред камерите, дясната и лявата, спокойно се развръща радостта. Бумти дихание.